Или просто се чудите какво бихте подарили на младоженци, ако ви поканят. Ако е интересно, останете до края на това видео. Днес ще говорим точно за идеята за подаръците и въобще как да се ориентирате. Така наблюдавам много често този въпрос и чуденки подобни в социалните мрежи, в сватбените групи. Така че днес ще говорим по тази тема. Аз съм Ина Славова, вашия онлайн сватбен консултант. Добре дошли в YouTube канала ми за сватбено планиране. Ами да започваме. Какво да подарим всъщност на младоженци? Как да се ориентирате? Ами да започнем първо от това. Къде ще бъде сватбата? Тоест, какво е мястото като цяло? Дали е особено луксозно или е по-непретенциозно? Къде се намира? Самият тип локация, както казахме. Не е лошо да се ориентирате в диапазона на менютата, т.е. какъв тип храна, какви са като цяло менютата, цените, за да може да се ориентирате адекватно какъв тип подарък съответно би било добре вие да поднесете на младоженците. Също интересно условие и фактор за това какво да поднесете на младоженците, доколко те са ви близки. Това също трябва да имате предвид. Съответно, ако са ви по-близки, е редно и подаръка да е така по-голям, било то в финансова стойност или така, ако щете материална. Също така не е лошо да се информирате и да отсъдите този фактор, дали младоженците имат свой дом вече, дали съответно този дом е обзаведен, дали си имат всичко в него и дали има нужда от материални подаръци, разбира се. Това също е хубаво да го уточните. Друг важен момент е да се информирате дали има списък с подаръци създаден. Дали е качен, примерно, на определен сайт или са ви дали достъп до него, но като цяло това е изключително важно, защото ако има списък с подаръци, е хубаво да разгледате подаръците и вече според желанията на младоженците да се ориентирате по това те от какво имат нужда и какво биха искали. Не е лошо, както казваме, не е лошо да погледнете дали в поканите има написано нещо. Тоест, дали има споменато за определен списък с подаръци или пък се казва завуалирано или пряко, че младоженците имат нужда от финансови средства, т.е. от пари. Тоест, това ще ви реши проблема с чуденката, там нататък вече ще остане проблема каква сума да е. Но това е така важно да се информирате. Освен на поканата, тази информация може да бъде също и на сватбения сайт, съответно или група, ако има създадена такава, така че оттам много лесно може да разберете или да разрешите вашите чуренки какво се иска или какво се предпочита от младоженците. Какво е прието да се подарява? Като цяло е прието, особено от младоженците, които нямат. Какво е прието да се подарява на младоженците? Младоженците, които нямат свой собствен дом или те първа ще създават, е прието да се подарява техника, други уреди за дома, които биха влязли наистина в употреба, биха били полезни, защо пък не някои по-луксозни, които знаете, че ще зарадват младоженците. Риска да се снима видео навън е това, че в този парк в момента точно подрязват дърветата. Но така е, пролет е. И времето вече е хубаво. Прието е да се подаряват, разбира се, освен техника, също икони, картини биха били от полза и оценени от младоженците, които те да внесат в своя дом и да бъдат част от декорацията, от обзавеждането и също да бъде един прекрасен спомен за дълги години. А какво не е прието да се подарява? Това също е един интересен и деликатен въпрос. Не е прието в никакъв случай да се подаряват твърде лични подаръци, било то бельо или или бижута, ако щете, от рода, твърде персонализирани. И разбира се, не е добре да се подаряват подаръци, примерно само за булката или само за младоженеца. Това разбира се, че не би било приятно за двойката, така че от морална гледна точка също помислете и тази страна.
продължават да режат. Аз продължавам да ви разказвам за подаръците на младоженците и да ви вдъхновявам. Ако все пак да решите да дарите младоженците с пари, то все пак се информирайте дали има изписана банкова сметка, дали това е тяхното желание да бъдат преведени парите или съответно биха желали да ги получат в плик. Това също е важно да имате предвид. Оттам нататък, ако младоженците са ви близки, зависи от това дали младоженците са ви близки или не, така ще разберете, разбира се, каква сума, така ще ви се изясни каква сума да им подарите. Наблюдава се между 100-150 лева, така е подходящо да се предоставят, да се дадат като дар на човек, ако не са ви толкова близки вече. Ако са ви близки, сумата отива доста по-нагоре, от 200 нагоре, но пак казваме, това е пожелателно. Ако нямате такава възможност, ориентирайте се поне менютата на каква цена са и поне да покриете цената на своето меню. И това е така като ориентировачно за сумата на парите. Вие пък сте младоженците и се чудите как да изясните на вашите гости какво искате, дали съответно подаръци материални или пък пари, то ето ви няколко идеи. Ако идеята е да имате подаръци, съставете списък с подаръците, които искате и наистина от които имате нужда, за да не се окаже накрая, че имате 10 сервиза с чаши и още толкова с чини, които се чудите къде да поберете, 3 тостера и 2 ерфрайера. Така че, за да не се стига до подобни ситуации, наистина много добра идея с списъци. Някои шопинг центрове също предоставят такава възможност за съдействие при изпълняване на списъците. Може и това да се интересувате дали така в България го има. Но може да го предоставите списъка съответно в сайта си или пък да информирате поне гостите за това в поканата. Ако искате пари, това може да го направите по много деликатен начин, с интересен текст и съответно да го посочите в поканата. Има така много интересни идеи в интернет. Идеята да го направите деликатно. В крайна сметка, пък ако си имате всичко, разбира се, че парите са по-подходящ подарък. Дали ще си финансирате по този начин медения месец или пък ще събирате за нещо друго, от което имате нужда. Това е, разбира се, работа изцяло на младоженците. Вие да си го решите. Така че това е вариант с деликатен текст. Съобщете на вашите гости и в поканите, и в сватбения ви сайт или група съответно, за да са информирани в крайна сметка каквато възможност имат да могат да ви помогнат. Вече от морална гледна точка това за парите, винаги ще има недоволни, винаги ще има мърморещи, това така се наблюдава, но в крайна сметка това е вашия сватбен ден, вие решавате как да го направите, разбира се, хубаво е да го направите по деликатен начин и да информирате вашите гости. Това е най-важно. Ами така, това е накратко по темата. Надявам се да съм ви ориентирала и така някои идеи и вдъхновения да са ви дошли. Наред с рязането тук на клони, с слънцето, което ме напече, надявам се все пак да ви е било приятно в тази зелена среда и в този парк да чуете тази информация за подаръците. Ако ви е харесало това видео, може да оставите коментар, последвайте YouTube канала Сватбено планиране, за да не изпускате други подобни видеа, интересни, с съвети, идеи. Станете част от сватбеното общество във Facebook, групата Планирам сватбата си сама. И не забравяйте да ме последвате в другите социални мрежи, TikTok, Instagram, там публикувам тотално друго съдържание. Ами, весело планиране!